Здравейте хора, днес се правя новата кандидатура. Здравейте хора, днес се правя новата кандидатура. Здравейте хора, днес ще правя новата кандидатура за Mega Survival. Там е за новия SMP, там някакви простотия стоя. Да, това ми е къщата за... с която искам да се пробвам за кандидатиране на Mega Survival. Вижте как изглежда и снимайте и съм я направил като къща. Приличи отгоре. И да почваме. Сложил съм тук за светлина. Ами да, често е крафтинг тейбъл, джобоксове, армор стейнс, броня, пак така. Тук често е с енчантинг, енвили, печки, крафтинг, отново ендър честове, два енвила, печки и тук отново два енчантинг тейбъл, един чест и тук леглото, на където става чудото на това легло. И сега след малко сложил съм лампи за да свети за декорация. И да, лампи за декорация. Клипа няма да го правя някакъв дълъг, който ще говоря много. Да, като цяло това е къщата. По мои дизайни, първо мислех тук е това, като го направих. И там реших да го направя тук навътре, ама накрая, тъй като навътре ще стане малко гадно и реших да го направя едно навън. И да, това мисля да е за тази кандидатура. Дано да хареса на хората, които ще ми одобрят. И да, а пък за Ендъргот не знам какво да говоря. Бил съм рейднат. И да, очаквайте другия епизод, в който ще говоря за Ендъргот. Да, дано да ме е харесал този клип. Това е новата ми кандидатура за Mega Survival. Дано на които ще ми я харесват, след какво ще ми я правят, които ще ми я казват дали съм отхвърлен или прият, дано да им хареса. До скоро! Бай-бай! До скоро!